Здравейте, добре дошли в Белодоре. Днес ще ви разкажа за 3 ароматни нотки в парфюмерията, които могат да ви вдъхновят. Първата ни нотка е туберозата, която е със силен флорален, сладък и кремообразен аромат. Тя има леко зелен и минималистичен подтон. Била е харесвана и използвана още по времето на ацтеките. Много скъпа и трудна за извличане съставка е. Само 2 вида се използват в парфюмерията. Много хубав пример за ароматна тубероза е тубероза X на Нишан. Следващата ни нотка е пачули, което има зелен, влажен аромат с дървесна основа. Същински пример е пачули NoCB на Перис Монте Карло. Пачули като растение е със сърцевидни листа, които се използват в парфюмерията. Било е много харесвано през 60-те години на миналия век от хипитата. Следната ни нотка е кардамонът, който има дълбок, глютен, пикантен и леко сладък аромат. Той е бил използван в Египет от римляни и гърци за лечебните си свойства. Има зелен и черен кардамон, като по-често срещания зеленият, който е по-свеж, а пък черният е по-опушен. Същински пример за кардамон в парфюмерията като аромат най-добре излъчения е в Кредо на Нишан. Заповядайте в Белодоре да откриете нови ароматни нотки.